Да, не, страхотно. Добре, който иска да поседне. Ние започваме да се награждаваме. Добре. Това ще получим много успех. Класиране. Мини 2018 година категория А. Без уред първо класиране. Първо място. Тея Хамбарлова, Олимпия 74. Втора. Трета. Елифеджиева Биляна. Тея, тежка ли е купата? Я дигни горе високо. Браво! Благодарим ви, момичета. Ми 2018 категория без уред.